Този месец има невероятни промоции при нас. И искам сега да ви споделя една от тях. Това е топ промоцията ми, която веднага, що ми я пуснаха, аз си я поръчах. Какво има в нея? Капсулите за коса. Как ги нанасяме? Ето ги. Вземаме една капсула. Сега да видим дали ще мога да я скъсам лесно. Така. Слагам я на ръцете. Аз така я правя, защото много често ме питат. Разнасям върху двете ръце и по дължината на косата, на влажна коса, без отмиване. Една капсула е достатъчна, както виждате, за цялата ми коса. И кадриците, косата ми не е сплетена, лесно се разресва. Всичко е много нежно, приятно. А как ухаят, пък нямате си на идея. Така, сега идва ред на втория продукт. Втория продукт, това са нашите розови рибки. Защо им казваме рибки? Защото приличат на рибки. Сега ще взема една. Това е нашият околочен серум. В кутийката са 36 броя. Защо трябва да използваме серуми? Защото активните съставки на серумите са с 10 пъти по-силни от тези, които са в крема. И така, само че ние нанасяме, а слагаме на този пръст. Всяко едно средство, което е за около очите, го нанасяме. Сега ще смахна и очилата с средния пръст или безименния, защото тяхната сила е по-малка. И така с потупващи движения нанасяме зоната около очите. Не вътре. Виждате така на твърдата част. И останете до край, защото идва ред на изненадата. А каква е изненадата? Ето я, сега ще ви я покажа. Закупувайки тези два продукта, капсулите за околочния контур и капсулите за коса, вие получавате подарък тези капсули, които са за лице, серумани за лице. Уникални са, ние ги наричаме рибки. Жените, които са ги тествали, продължават да ги са ги ползвали, продължават, да, правилно казах, тествали, защото някои си купуват така да ги тестват и след това се връщат отново. И така едната такава капсулка е достатъчна и за деколтето. Трябва да нанасяме и на деколтето, защото лицето на жената започва точно тук от деколтето. Така с масажни движения втриваме. Линк може да намерите в биото за поръчки или ми пишете на съобщение, на лично съобщение. И просто кожата ми е уникално мека. Подарете това и за вас, и за вашата кожа. Очаквам ви!